Добър ден, добре дошли на традиционната пресконференция, която даваме в Общинския съвет на Българската социалистическа партия и аз като народен представител от Коалиция за България в 17-ти Пловдивски избирателен район. На днешната среща с медиите предлагам на вашето внимание най-напред обсъждането в Националния съвет и в парламентарната група на Коалиция за България на основните акценти от програмата за управление на правителството на Пламен Орешарски, която беше представена в края на миналата седмица и получи подкрепата на националното ръководство на Българската социалистическа партия, на другите партии от Коалиция за България и на парламентарната група на Коалиция за България. Предстои тези основни акценти, на практика гръбнака и най-важното в програмата за управление, да бъдат обсъждани през тази седмица на заседание на Народното събрание и след това обсъждане с подкрепата на народните представители, правителството да продължи да я реализира, тъй като и една част от това, което беше представено от министър-председателя Пламен Орешарски, вече е изпълнено, реализирано е и то е резултат и от ангажиментите, които ние и като политическа сила и като коалиция поехме в рамките на нашата предизборна платформа пред българските граждани и българските избиратели. А министър-председателя Пламен Орешарски и правителството включиха в своите краткосрочни приоритети, които бяха отчетени за първи път в историята на парламентарната демокрация след 1989 година, в първия едномесечен отчет за работата на правителството от министър-председателя Пламен Орешарски. Казвам това, защото то е изключително важно, за да се знае нещо, което на практика е променено в сравнение с предишното управление на политическа партия ГЕРБ, а то е, че политическият център на парламентарната демокрация в нашата страна е именно Народното събрание и Българския парламент и мястото, където трябва да се водят дебатите по най-важните въпроси, свързани с икономическото, социалното, политическото развитие, обществените отношения, между институционалните отношения трябва да бъде Народното събрание. И прави чест на Пламен Орешарски и на Министерския съвет, че те изпълниха един ангажимент, който беше поет още когато те положиха клетва и поеха тези отговорности, които им бяха възложени от Народното събрание. Всеки месец министър-председателя в пленарна зала пред Народното събрание да отчита изпълнението на правителствената програма. А също така предстои в парламентарните комисии, съобразно и правилника, който приехме за работа и дейността на Народното събрание, всеки месец, всеки министър в съответната парламентарна комисия също да прави отчет за извършената работа в министерството, както и да отговаря на поставени въпроси от народни представители по важни проблеми, по които коментар не е имало в рамките на парламентарния контрол в пленарна зала. Всичко това показва, че правителството е изключително ангажирано да изпълнява тези свои управленски приоритети и занапред, след обсъждането и приемането на тази правителствена програма, в която отново, като основни акценти в управлението и на правителството, и на парламентарните групи, които го подкрепят в Народното събрание, ще бъде държавността, развитието и справедливостта, като едно естествено продължение и от ангажиментите, които бяха поети и от парламентарната група на Коалиция за България и от кандидатите за народни представители на Коалиция за България в хода на предизборната кампания за парламентарните избори от 12 май тази година. В чисто съдържателен план ние ще предоставим след окончателното приемане и гласуване в Народното събрание тази програма и на вас, на медиите, националните, регионалните, местните, ще направим достояние на българското общество, на българските граждани, защото това е отговорното политическо поведение, да се знае какви ангажименти се поемат и в по-близък, и в средносрочен, и в дългосрочен план, но може да се каже, че първите мерки на правителството са насочени именно към икономическото възстановяване, насърчаването на предприемачеството, към
политики на заетост, на създаване на работни места, към политики за ограничаване и намаляване на младежката безработица и на безработицата в България. И заедно с това поемането на необходимата обществена солидарност от цялото общество и търсенето на ефективни механизми за постигането и на социална справедливост. Всичко това означава специално отношение, включително и законодателни промени, свързани с политиката на доходите, на социалното осигуряване, на стимулирането на раждаемостта и отглеждането на децата, социалното подпомагане на тези групи, които обозначаваме като социално уязвими. Специално внимание към тези промени, които предстои да бъдат направени в сферата на образованието и по-специално на професионалното образование и в областта на квалификацията и преквалификацията, като също ефективен лост за мерки срещу младежката безработица. Също така стремеш още в рамките на бюджета за 2014 година по подобаващ начин това отношение и внимание, което държавата е длъжна да оказва към развитието на образованието, науката и научните изследвания, да намери място и в увеличаването на относителния дял от средствата, които се отделят от брутния вътрешен продукт за развитието на системата, не само на образованието, на системата на здравеопазването също така. Пак в съдържателен план може да се каже, че първите мерки на правителството, които бяха предприети и които вече се отчитат като ефективни и като успешни, бяха свързани с променената методика на ценообразуването на електроенергията, за да не се допусне ново увеличение на цената на тока. Тези промени залегнаха и в промени в закона за енергетиката. В чисто практически и би го нарекал човешки план, на правителството с подкрепата на Народното събрание увеличи размера за обезщетението за отглеждане на дете от 1 до 2 години от 240 на 310 лева от 1 юли тази година. И по този начин едно от нашите най-сериозни предизборни обещания беше изпълнено този размер да бъде обвързан с размера на минималната работна заплата. И нашите намерения са и в бъдеще в рамките на тези преговори, които предстоят в Националния съвет за тристранно сътрудничество. И през 2014 година при увеличен размер на минималната работна заплата, този размер да я определяш и за размера, и това да бъде размера за обезщетение за отглеждане на дете от 1 до 2 години. Предстои още в началото на учебната година да бъдат получени еднократните увеличени целеви помощи за ученици, за първокласници, които ще бъдат от помощ за техните родители, за техните семейства при подготовката на децата за първи учебен ден и за прекрачването на прага на българското училище. През тези два месеца беше направено необходимото и в промени в нормативната уредба да бъде разширена системата за енергийно подпомагане чрез увеличаването на кръга на лицата, които имат достъп до целеви помощи за отопление от новия зимен сезон. На практика с тези промени бяха обхванати нови 60 000 ползватели, които получават възможност за енергийно подпомагане. Тъй като в петъчния ден приключихме с гласуването на второ четене на промени в законодателството, свързани с ограничаването на младежките безработица, една инициатива на нашата парламентарна група на Коалиция за България, която съм подкрепил и аз с своя подпис, вече е факт и тя ще бъде в помощ на всички работодатели, които ще имат възможност чрез подкрепа от държавата за определен период от време да държавата да поема този размер на осигуряване, който е задължителен както за социалното, така и за здравното осигуряване за всеки работник или служител, който сключва договор с работодател. Тази мярка цели основно да бъдат подкрепени работодателите да наемат млади хора до 29 години, които са безработни, или хора, които са трайно безработни дори над тази възраст, за да може действително този голям размер на младежката безработица да започне да се
намалява и с конкретни действия, които са в подкрепа на частния бизнес. Мога да ви кажа, че за пример, човек тук от нашата община ми се обади по телефона миналата седмица, за да ми пита кога ще бъдат, това стана преди петъчния ден, кога ще станат факт промените и на второ четене, за да може той веднага, един човек, който отговаря на условията, на изискванията, който е до 29 години, който е трайно безработен и който има необходимата квалификация и образование, да бъде назначен на работа при него, и той с удовлетворение сподели, че този ангажимент от страна на държавата него напълно го устройва, и той наистина целенасочено питаше кога ще приемете на второ четене тези промени. Аз се надявам, че такива случаи в страната ще бъдат не десетки, не стотици, а хиляди, и така реално ще може да се подпомогне на много млади хора от страна на държавата, те да получат възможността да вземат или първо работно място, или да получат такъв тип подкрепа след няколко години регистрация на борсата на труда и търсенето на работа. Така че борбата с безработицата, в този смисъл и ограничаването на младежката безработица, ще бъде приоритет в работата и на правителството, и на парламентарното мнозинство, което го подкрепи в 42-то Народно събрание. В този смисъл трябва да се отчете, че в рамките на тези промени, които вече сме гласували и на първо четене, и които предстои до края на тази парламентарна сесия да бъдат гласувани и на второ четене от Народното събрание, също са обект на специално внимание от големи групи от хора в нашето общество, защото те са предимно с социална насоченост и са свързани с активизиране на пазара на труда и ограничаването на безработицата. Очакваме заработването, както преди малко ви казах, на Националния съвет за тристранно сътрудничество, чиято дейност беше блокирана в края на мандата на управлението на ГЕРБ, когато синдикати и работодатели напуснаха Националния съвет, и в момента на практика този тристранен диалог не се осъществява. За да бъдат дискутирани и веднага предложени в рамките на бюджетната процедура за 2014 година предложенията и промените в Кодекса за социално осигуряване, защото българските пенсионери очакват, а правителството и парламентарното мнозинство, което го подкрепя, е заявило своето намерение да направи необходимите промени в нормативната уредба за първите крачки от пенсионната реформа, свързани с възстановяването от 1 януари на 2014 година на швейцарското правило за осъвременяване или индексиране ежегодно на пенсиите на българските пенсионери с размера на, учитайки размера на инфлацията и на ръста на средния осигурителен доход. Това също е залегнало като приоритет в краткосрочен план в тази правителствена програма, както и даването на възможност на хора в предпенсионна възраст, на които ни достигат 2 години възраст и или осигурителен стаж, да получат правото на предсрочно, преждевременно пенсиониране с определен процент, който ще се изчислява по определена формула и методика на редукция на пълния размер на пенсията, който трябва да получат. Също внимание заслужава в това, което правителството определя като свой приоритет в борбата срещу бедността, е тази обща политика, която ще цели, наред с икономическото съживяване, да бъде и политика за насърчаване на малките и средните предприятия, на малкия и средния бизнес, за да може да се използват по-ефективно и тези финансови ресурси в Българската банка за развитие и изцяло държавна банка, която ще започне да предоставя нисколихвени кредити за подкрепата на малки и средни предприятия, на семейния дребен и среден бизнес, който може да бъде двигател за създаването на по много бърз начин на няколко хиляди работни места или възстановяването на няколко хиляди работни места, които бяха загубени именно поради липсата на такъв тип кредитиране, който беше осуетен и който беше
не само ограничен, той на практика беше елиминиран по време на управлението на, на ГЕРБ. Тези мерки, които предстои да бъдат реализирани, разбира се, в най-голяма степен ще намерят израз в подготовката и приемането на бюджета за 2014 година, така че тази политика по доходите на социално уязвимите, на най-слабите, на тези, които получават най-ниски пенсии, най-ниски работни заплати, да продължи да бъде основен елемент в социалната, икономическата и финансовата политика на правителството на Пламен Орешарски. Стана ясно, че не само заради това, че и синдикатите поставят много остро този въпрос, независимо от резервите на работодателите, правителството е готово в Националния съвет за тристранно сътрудничество по най-бързия начин да разгледа въпроса с увеличаването на размера на минималната работна заплата, защото наш ангажимент е социалните плащания да бъдат обвързани с минималната работна заплата. Един подход, една политика, която беше загърбена и която беше пренебрегната по време на управлението на ГЕРБ. Целта е, както и ние предварително сме се ангажирали, в края на 4 годишния управленски мандат на правителството на Пламен Орешарски, тя да достигне 450 лева и, повтарям, с нея да бъдат обвързани абсолютно всички други видове социални плащания, които да бъде ангажимент на държавата чрез приемането на държавните бюджети не само за 2014, но и за следващите години. По отношение на социалното осигуряване също трябва да се каже, че стремежа е и по отношение на данъчното облагане през втората половина на управленския мандат да се пристъпи към семейно подоходно облагане, за да може и тези лостови механизми, които могат да помогнат на бюджетите на семействата, на домакинствата, да бъдат използвани, за да се търсят не само преките пътища, но и косвените възможности, методи и средства за увеличаване доходите на българските граждани и на българските семейства. Ще продължи стремежа за стимулиране на раждаемостта и отглеждането на деца. Както ви казах, ежегодно ще бъде актуализиран този размер на обезщетението за отглеждане на дете до 2 годишна възраст. Ще се актуализира и това предстои да се разгледа с бюджета за 2014 година. Размера на месечните помощи за деца, както и актуализиране на размера на месечната добавка на деца за деца с трайни увреждания, който да бъде в размер на 70% от минималната работна заплата. Ще се работи постоянно за промяна в критериите за отпускане на определени видове семейни помощи, така че да се увеличава размера както на родителите, така и на семействата, които имат достъп до тези възможности за социално подпомагане и стимулиране от страна на държавата. Казах ви, че това семейно подоходно облагане ще бъде един косвен стимул към повишаването на доходите и на малите семейства. Ще продължи специално вниманието към тези групи, които ние определяме като социално уязвими, като постоянно ще се увеличава размера на целевата помощ за отопление, увеличаването на обхвата на всяка година на програмата за целево енергийно подпомагане чрез постоянно актуализиране на този диференциран минимален доход за отопление за всички целеви групи. Специално внимание ви казах, че се обръща на тези възможности, които държавата ще финансира и ще осигури за образованието, квалификацията и преквалификацията да бъде свързана с пазара на труда. И в този смисъл през следващите години основен приоритет в политиката на образованието да бъде сферата на средното и професионалното образование с осигуряването на образование и обучение, което да отговаря на изискванията на пазара на труда.
Вече и Министерски съвет работи по законопроект за средното образование и предучилищното възпитание, който ще продължи усилията в тази посока и в рамките на 41-то Народно събрание и върху основата на тази програма за развитието на предучилищното обучение и възпитание и на училищното образование, което беше приета още в рамките на 40-то Народно събрание. Както ви казах, специално внимание ще има към подкрепа за развитието на висшето образование в рамките на държавните висши училища, на науката в рамките на не само на Българската академия на науките, не само на Селскостопанска академия, но и на всички останали научни звена и институции, защото икономическото развитие, икономическото оживление и икономическия подем трябва да се търси и въз основата на развитието на образованието и на науката и на иновациите. Специално място в програмата на правителство, както ви казах, взема и тази борба, която държавата ще води срещу монополите. Ние вече започнахме и приехме редица промени в действащото законодателство, които са антимонополни и те бяха най-напред в областта на енергетиката. Това законодателство, което от правителството се определи като антимонополно и антитръстово, ще продължи да намира подкрепа и в парламентарните групи, които подкрепят правителството в 42-то Народно събрание. Така че да се засилва и контрола върху естествените монополи, да се дефинира ясно отговорността на българската държава, да се направи една цялостна оценка на начина, по който тя реализира своите права и своите задължения в този контрол, да се примахват изкуствените монополи и нелоялните търговски практики, за да може да се стимулира конкуренцията, за да се пресича нелоялната конкуренция на вътрешния пазар и да се водят съответните законодателни и административни мерки да се реализират за борба с спекулата, за борба с контрабандата, като източник на сивата икономика и нелоялната конкуренция. В този план искам да ви кажа, че тогава, когато обсъждахме в пленарна зала кандидатурата на господин Писанчев за председател на Държавната агенция за национална сигурност и министър-председателя Пламен Орешарски и народните представители и парламентарните групи, които дадоха своята подкрепа за това предложение на премиера, заявиха, че основна цел в работа на Държавната агенция за национална сигурност трябва да бъдат икономическите показатели, т.е. по какъв начин се работи така, че да се увеличава приходната част в бюджета, не само за 2013, не само за следващата 2014 година, а и за следващите години, защото именно борбата с контрабандата, осуетяването и ограничаването на източването на данък добавена стойност, борбата с нелоялната конкуренция на вътрешния пазар чрез преодоляването на този граничен и митнически контрол, по който България е страна от Европейския съюз, трябва да бъдат критерии, по който ще се оценява работа на Държавната агенция за национална сигурност. Тоест, днес измеренията на националната сигурност на българската държава и според министър-председателя Пламен Орешарски и от страна на парламентарните групи в 42-то Народно събрание, които подкрепят правителството, са икономически. Икономическите измерения на националната сигурност трябва да бъдат изведени на преден план, защото това означава да бъдат осигурени необходимите ресурси в бюджета на държавата, които могат да позволят да се водят тези социални политики, които ще продължат да бъдат естествено ядро и естествени първостепенен приоритет в работата на правителството. Заедно с това сигурността на гражданите си остава също основен приоритет в работата на Министерство на вътрешните работи и в този смисъл и министъра на вътрешните работи господин Цветлин Йовчев
заяви пред народните представители не само в парламентарната група на Коалиция за България, но и в пленарна зала по време на отговори на въпроси от парламентарния контрол, че основна задача на Министерството на вътрешните работи и на служителите на Министерството на вътрешните работи и в районните полицейски управления трябва и ще бъде защитата и гарантирането на живота, здравето и собствеността на българските граждани. Този въпрос е много актуален, особено в настоящия момент, защото и ние поставихме пред министъра на вътрешните работи на това заседание на парламентарната група на Коалиция за България, на което и той има възможност да отговори на редица такива въпроси, свързани с проблеми, които се поставят и в избирателните райони. Заявихме, че приоритетно той трябва да гарантира чрез директорите на областните дирекции на Министерството на вътрешните работи и чрез началници на районните полицейски управления и защитата на селстопанската реколта и защитата на собствеността, имуществото на българските граждани, независимо къде живеят те. Дали в столицата, дали в областните, в общинските градове центрове или в най-малките населени места. И че хората очакват от именно от служителите, от личния състав на Министерството на вътрешните работи, не само от униформените, но и от всички служители на Министерството на вътрешните работи, целенасочена и ефективна работа в тази насока. И това министъра на вътрешните работи заяви по най-категоричен начин, че ще бъде приоритет в работата на правителството. В заключение мога да кажа, че укрепването на държавността като приоритет на правителството на Пламен на Орешарски е свързано с гарантирането на стабилност, сигурност и законност в функционирането на всички обществени системи и на социални структури. А това означава, че и правителството, и ние като законодателна власт и като законодателен орган на нашата държава разчитаме и на ефективно взаимодействие с органите на съдебната система, което означава, че и ние също се стремим към такова взаимодействие между институциите, което може да гарантира ефективно правосъдие, да гарантира модерно правосъдие, правна сигурност и в този смисъл гаранции, че всички български институции работят в синхрон, така че да бъдат гарантирани всички граждански и човешки права и свободи на българските граждани и на българския народ. Това е по първия въпрос, за който исках да ви информирам. Втория въпрос, за който искам пред вас да коментирам и който е важен за нашия район, за Карловската община, не само за град Калофер. Аз казвам и важен въпрос за Министерството на отбраната е състоянието, икономическото и финансовото на интендантско обслужване, което е еднолично дружество на държавата в системата и в структурата на Министерството на отбраната. На предварителна наша среща вие имате информация, че заедно с кмета на град Калофер, господин Румен Стоянов, още в началото на мандата на правителството, ние имахме среща с министъра на отбраната, господин Ангел Найденов, на която го помолихме той като принципал на интендантско обслужване да възложи проверка на финансовото и икономическото състояние, на това какви договори и поръчки изпълнява в момента дружеството, дали се изплащат редовно работните заплати на работещите в интендантско обслужване, дали се изплащат в пълен размер и какви намерения има той като принципал, като министър на отбраната за по-нататъчното развитие на едно предприятие, което е от жизнено важно значение за хората от град Калофер,
за тези, които работят в интендантско обслужване, а те не са само калоферци, те са и от други населени места на Карловската община и на съседни на нашата община населени места и общини. В тази връзка аз съм задал актуален въпрос на господин Ангел Найденов, на който чакам в рамките на парламентарния контрол този петък той да отговори, тъй като смятам, че времето, което мина, беше достатъчно, за да се направи един анализ за финансовото и икономическото състояние на интендантско обслужване и публично този въпрос да бъде коментиран, защото интендантско обслужване като структура обхваща не само предприятието в Калофер, неговата структура е разположена и на територията на столицата София и на областния град Пловдив. И ролята и място на интендантско обслужване с оглед на тези промени, които предстои да разглеждаме и в Закона за обществените поръчки, би дало възможност на Министерство на отбраната да възлага договори и поръчки за облекло, за дрехи, за униформи, не само на българската армия, но други министерства и ведомства, каквито са и Министерство на вътрешните работи, ако щете, и други, повтарям, държавни структури и ведомства да възлагат такива целеви поръчки, които да бъдат изпълнявани именно от интендантско обслужване в Калофер. Това означава да бъде създадена работа, те да бъдат натоварени с договори, с поръчки и да се преодолее един дълъг период от време, когато се съкращаваше броя на работещите в интендантско обслужване, нямаше договори, нямаше поръчки и да настъпи един период от време, когато този потенциал, който има в Калофер, той е не само технически и технологичен, той е чисто човешки, защото говорим за кадри, говорим за добре подготвени професионалисти, които са в състояние да изпълняват специфични поръчки за българската армия, за Министерство на вътрешните работи и за други държавни структури и ведомства. Така че такъв важен въпрос, той е икономически, но той е социален, да започне по много отговорен начин да се решава от държавата в лицето на Министерство на отбраната и лично и персонално на министър на отбраната Ангел Найденов. Разчитаме на това, че господин Ангел Найденов е добре запознат с спецификата и проблемите на интендантско обслужване. И че в тази ситуация той заедно с останалите представители на ръководство на Министерство на отбраната ще вземат бързи и ефективни мерки, така че интендантско обслужване да се стабилизира, да заработи и по този начин на Калофери на нашата община да бъде дадена още една възможност за реална крачка и реални стъпки за борба с безработицата и за решаването на другия много важен въпрос за създаване на условия на заетост, на работа, на доходи, така както смятам вече се отчита и от работещите в вазовските машиностроителни заводи, как държавата в лицето на Министерството на икономиката и в лицето на българското правителство показа, че с конкретни решения, с много бързи, ефикасни стъпки и действия, тя може да упражни правото си първо на контрол и второ на отговорен собственик, който защитава и отстоява своите интереси. А когато държавата отстоява и защитава своите интереси, тя отстоява и защитава интересите на българските граждани, това означава на работещите в такива държавни дружества, каквито са и вазовските машиностроителни заводи и интендантско обслужване. Благодаря ви за вниманието. Сега имате думата за въпроси. Аз имам три въпроса. Наведнъж ли да ги задам? Наведнъж. Първият ми въпрос е свързан с това, че вие оглавихте една много голяма и важна комисия за един доста тежък момент за Народното събрание. Комисията по етика, вероисповедание и така нататък. Искам да ви питам какви са приоритетите на тази комисия и вашите като нейен председател. Първо в областта на парламентарната етика и второ в областта на вероисповеданията.
Имам предвид по отношение на вероисповеданията и това, че в предишните си мандати като народен представител вие също сте били член на комисия по вероисповеданията и тогава се бяхте ангажирали с помощ на много религиозни храмове в Пловдивска област по отношение на тяхното възстановяване. Ако вече имате конкретика по подобни ангажименти, е втората част на въпроса, свързан с комисията. Другия ми въпрос е свързан с стопанска дейност, осъществявана във връзка с дърводобива. В момента цялата страна е завита с дърва за огрев. Нещо, което е било проблем в предишни години. Но в миналия мандат бяха извършени по отношение на горските стопанства, по отношение на дърводобива много нормативни промени, в това число и законодателни. В момента се ширят слухове за бракониерска дейност по отношение на дърводобива. Предвижда ли Народното събрание някакви действия, свързани с уреждането на тази материя, дърводобивското дело? Третия ми въпрос беше свързан с ВМЗ. Вие отчасти отговорихте на него. По-нататък как ще се развиват нещата, какво е виждането на парламентарната група на БСП и на евентуално на Министерството на економиката за бъдещето на ВМЗ. Само да допълня точката от Марица по отношение на ВМЗ на предишната пресконференция. Коментирахте, че ще инициирате и сте много за това да се извърши проверка на ръководството на завода, докъде стигна тази проверка, защото има ли стартирана такава проверка? По реда на задаване на въпросите ще отговарям. Не бих казал, че Комисията по вероисповеданията и парламентарна етика е голяма комисия или че тя е по-важна от останалите комисии. Всяка постоянна комисия на Народното събрание е важна. Тя отговаря за разглеждането на законопроекти, които са предложени в определена област на икономическия, социалния, духовния живот на българското общество. Така че аз се разглеждам като една комисия, в която целта е всички тези законопроекти, които от ръководство на Народното събрание и от председателя на Народното събрание се разпределя за разглеждане, своевременно да бъдат обсъждани и те да бъдат съпроводени с становище по тях на Комисията по вероисповеданията и по парламентарна етика. Може би е показателно, че още в първата седмица, когато тя беше избрана с гласуване в пленарна зала, се проведи и нейното първо заседание, на което ние вече разгледахме един законопроект за изменение и допълнение на закона за вероисповеданията, внесен от председателя на Народното събрание господин Михаил Миков и от представители на трите парламентарни групи, които участват активно в работа на Народното събрание, от тримата заместник-председатели на парламентарната комисия по вероисповеданията и парламентарна етика, господин Васил Антонов от Коалиция за България, господин Хюсин Хафъзов от Движението за права и свободи, господин Павел Шопов от парламентарната група на Атака и от господин Йордан Цонев. Този закон за изменение и допълнение на закона за вероисповеданията е много важен, защото обект на уреждане са въпроси, които в продължение на дълъг период от време са стояли на вниманието на Народното събрание през предишния мандат по време на 41-то Народно събрание, но не е достигнала достатъчно воля, за да бъдат те обсъдени и гласувани и на второ четене. Важни въпроси, които се поставят от традиционните вероисповедания и които вече предизвикват доста широк обществен отзвук. Мога да кажа, че на нашето заседание на Комисията по вероисповеданията и парламентарна етика
присъстваха представители на всички традиционни вероизповедания в България, които изказаха своето мнение, вече дават официално и своите писмени становища. Проведоха се заседания на още няколко парламентарни комисии, правната, по бюджет и финанси, по културата и медиите, на които дискусията показва, че този законопроект е важен не само за традиционните вероисповедания, той е важен за българското общество. Ние заявихме още по времето на заседанието на Комисията по вероисповеданията и парламентарна етика, че ще се съобразим с всички тези становища, предложения, които ни бъдат предоставени и от министерства, и от ведомства, и от експерти, и от специалисти, които участваха в работата на парламентарните комисии. Що се отнася до парламентарната етика, мога само да кажа, че в предишни състави на Народното събрание парламентарната етика е била включена в състава на Комисията за борба с корупцията и конфликт на интереси, и в 41-то Народно събрание експерти на парламента са подготвили първоначален вариант на етичен кодекс на народния представител, етичен кодекс за поведение на народните представители, който не е бил разгледан в пленарна зала, и аз съм поел ангажимента всичко, което до момента е направено в тази област по отношение на търсенето на възможности съобразно и европейската практика и традиция в другите държави, членки на Европейския съюз, а и не само членки на Европейския съюз, за такъв тип регулиране на взаимоотношенията на народните представители с институциите, с гражданите, с неправителствените организации, да продължи да бъде обект на работа и в нашата комисия. Всичко, което досега е направено, ние ще го използваме, и ако има воля от страна на народните представители, на парламентарните групи в Народното събрание, ние сме готови работата в тази област, в тази сфера да я продължим. Но като конкретна законодателна инициатива, по която ние работим, безспорно приоритет през следващите седмици и вероятно 2 месеца, включително и този месец август, който по правилник е предвиден за ваканция на народните представители, ние да продължим да работим по подготовката за първо четене в пленарна зала на измененията и допълненията в Закона за вероисповеданията, и ако има воля от народните представители, ако те го подкрепят и в пленарна зала, ние да продължим работата по второ четене с отчитането на всички тези предложения, които, повтарям, са резултат и на решение на ръководството на традиционните вероисповедания, и на общините в лицето на Националното сдружение на общините в Република България, и на няколко министерства и на други ведомства, които имат пряко отношение към окончателния вариант на текстовете, които ние ще обсъждаме. По отношение на стопанската дейност за дърводобива и бракониерството в Българската гора, аз също съм задал 2 актуални въпроса към министъра на земеделието и храните, професор Димитър Греков, и имам отговори, които показват, че отношението на ръководството на министерството и на Агенцията по горите ще бъде насочено към съхраняването и опазването на това огромно национално богатство, каквото е Българската гора. В този смисъл може да се очаква, че и министъра, и българското правителство, а и ние като парламентарна група ще изпълняваме тези предизборни ангажименти, които сме поели и в предизборната платформа на Коалиция за България. Това означава наистина грижа за националното богатство Българската гора, стремеж тя да бъде опазвана, тя да бъде съхранявана и да се прави всичко необходимо да се осъществяват целенасочени залесявания, да се възстановят полезни и, за съжаление, забравени практики от предишни години и десетилетия,
които да ангажират не само епизодично и не само кампанийно усилията предимно на работещите в държавните горски стопанства, но и колкото се може по-широк кръг от български граждани, така че територията на българската гора и размера на българската гора да се увеличава, да се води ефективна борба и противодействие срещу бракониерството, срещу незаконното изсичане на дървесина и чрез злоупотребата с такова голямо обществено богатство. Тъй като министърът на икономиката и енергетиката господин Драгомир Стойнев, знаете, че през последните две седмици беше изключително ангажиран с спасителната операция на затрупаните миньори в рудник Ураново, ние нямахме възможност с него да проведем среща, за да коментираме хода на проверката на състоянието на ВМЗ, на икономическите и финансовите показатели на дружеството в момента, но тъй като вече има назначен заместник министър, който пряко отговаря за в това число и за вазовските машиностроителни заводи, госпожа Ана Янева, ни предстои на среща с нея ние документираме хода на тази проверка, която настояваме в ВМЗ да бъде осъществена с оглед на обективна, точна информация, с която да разполага и Министерството, и българското правителство, с оглед на взимането и на последващи решения, свързани с управлението на валските машиностроителни заводи и осигуряването на така необходимите договори и поръчки не само до края на годината, но и за един значително по-дълъг период от време, което да гарантира стабилност в развитието на предприятието и най-вече спокойствие за бъдещето на работещите в ВМЗ, на техните семейства и на хората от двете общини, Карловската и Сопотската. Как до времето очаквате да приключи тази проверка? Аз се надявам, че това, което може публично да бъде оповестявано, ще бъде обект на наш коментар и при следващата пресконференция. Говоря за данни и за информация, която публично може да бъде коментирана и която официално се предоставя от Министерството на икономиката и енергетиката. Имахте ли вече приемни дни като народен представител от Пловдивска област с избиратели в Карловската, Сопотската община и какви въпроси поставяте, ако сте имали такива приемни дни? Имах в рамките на този месец и на миналия приемни и в Карловската община, и в Сопотската община, и в други общини на Пловдивска област. Следващия понеделник на 5 август отново предстои да има приемна в град Карлово и в Карловската община. Естествено, хората поставят въпроси, свързани с актуалната обществено-политическа ситуация в страната. Те искат да коментират това, което става в столицата София, коментират много добре информирани, между другото, законодателната програма на Народното събрание, решенията на правителството. Естествено, ВМЗ е въпрос номер едно, който се поставя от хората и в Карловската, и в Сопотската община. Аз така със задоволство мога да споделя, че граждани и хора, включително и работещи в ВМЗ, изразяват своето удовлетворение от стъпките, действията и на министъра на икономиката и енергетиката Драгомир Стойнев и на българското правителство за своевременното изплащане на всички дължими възнаграждения, включително и изплащането в края на миналата седмица на заплатата за месец юни, а както е традицията в средата на месец юли и аванса за месец юли, така че хората са доволни, че този много важен за тях личен човешки ангажимент
се изпълнява стриктно в момента от правителството, от Министерството на икономиката, от принципала в лицето на министъра, че има в момента натварване с работа на ВМЗ и те изразяват надеждата и това очакват от правителството и от държавата да има сключване на нови договори, да има възлагане на поръчки и да има работа с колкото се може по-голямо натварване. Друг голям въпрос, за който намекнах и в изложението си преди малко, който се поставя от хората от нашия край, е работата на служителите на Министерство на вътрешните работи по населени места. Говоря за младшите районни инспектори, по опазването на селскостопанската продукция и по осуетяването на посегателството върху личното имущество, върху собствеността на хората в населените места от нашия край. Поставят посегателството върху животни, върху добитъка, кражбата на селскостопанска продукция. И затова казваме, че е въпрос, който по най-сериозен начин беше поставен на вниманието и на министъра на вътрешните работи и той пое ангажимента с цялата отговорност да го обсъди с директорите на областните дирекции на МВР, а те пък с началници на районните полицейски управления. Вие знаете тези политики, които са чакани от земеделските производители, от тези, които са ангажирани с селскостопанско производство и които бяха поставени на приемна, която имахме с Светла Бъчварова, са свързани с решаването на някои административни неуредици по финансирането от приключили мерки за подпомагане на такива селскостопански производители, които са свързани с недостатъчно ефективна работа от администрациите на общинско, на областно и на национално ниво. И трябва да ви кажа със задоволство, че по тези сигнали и професор Бъчварова реагира своевременно като председател на парламентарната комисия по земеделието и горите и има вече конкретни резултати. Както и селскостопански производители проявяват целенасочен интерес към всички тези форми и възможности за подпомагане на техни начинания и техни проекти и с които те ще кандидатстват за следващия програмен период. Използвам случая, за да кажа, че като вече председател на комисията по вероисповеданията и парламентарна етика, църковни настоятелства от няколко населени места, заедно с кметовите населени места, са поставили пред мен въпроса за нуждата от финансиране на строителни и възстановителни дейности за редица храмове в нашата духовна околия. Мога да посоча като пример писмата за подкрепа от бюджета, който държавата осигурява за традиционните вероисповедания всяка година за храмовите в селата Дъбине, Богдан, Карнаре и Климент, както и за други населени места от Пловдивската епархия. Така че и по този въпрос ще използваме тези възможности, които позволява бюджетната процедура за 2013 година. Аз съм сигурен, че в бюджета за 2014 година няма да бъдат предвидени по-малко, а напротив, повече средства трябва да бъдат предвидени за следващата година за подпомагане на традиционните вероисповедания, сред които тази финансова помощ и подкрепа от страна на държавния бюджет за Българската православна църква е най-голяма и този относителен дял, който е за Българската православна църква и за православното изповедание е най-голяма, защото това е най-голямото изповедание в нашата страна. Така че и това е също един въпрос, по който на приемните активно коментираме и с кметови на населени места, и с председатели на църковни настоятелства. Това са свещениците, това са енорийските свещеници, които по силата на устава на Българската православна църква са и председатели на настоятелствата на
съответните храмове. Разбира се, хората, които идват на приемните, поставят и свои чисто човешки проблеми и въпроси, свързани с нуждата от конкретна помощ и подкрепа за лечение, за намиране на работа, за подпомагане за образование на младежи. Палитрата от въпроси, които се поставят, е толкова разнообразна, колкото е разнообразен живота всеки ден. Всичко може да се срещне като проблем, който се поставя на тези приемни. Повтарям, от големите злободневни обществени въпроси, свързани с интересите на цялото българско общество, през интересите на хиляди хора, които са ангажирани с определена структура, предприятие, с интересите на определени социални общности, да речем каквито са българските учители и това, което се поставя като въпрос, свързан с подготовката на новата учебна година. Ето да ви кажа конкретен проблем, който трябваше да решаваме с подкрепата на заместник министъра на образованието и науката, доцента Танаска Тенева, и с подкрепата и на министъра на образованието и науката, професор Анелия Клисарова, беше съхраняването на една от паралелките в професионалната гимназия Христо Смирненски в Карлово. И това нещо беше направено с тази институционална подкрепа, която училището очакваше да получи от Министерство на образованието и науката. И тази подкрепа беше получена. Други въпроси от ваша страна? Има ли? Няма. Аз ви благодаря за това, че приехте поканата за днешната пресконференция. Желая на всички здраве сили, ползотворна работа и до скорошна среща отново тук, вероятно през месец август. Благодаря ви.